С лекция посветена на храненето и оксидативния стрес, професор Марко Фиоре, един от близките сътрудници на Медицинския университет Варна в полето на научните изследвания, отново събра свои колеги и студенти в първа аудитория на учебната институция. Today I'm making a presentation over here about my job on the nutrition, especially for oxidative stress and the role some kind of polyphenols. And we are going also to organize some project, a common project together with the pediatricians of the university and the person, Professor Ruja Pancheva. And also to say hi to some friends as Professor Anton Tonchev and Professor George Chaldakov. Видният изследовател работи в Италианския институт по биохимия и клетъчна биология, като сферата на научните му интереси се простира от редките генетични заболявания до невровъзпалителните механизми, оксидативния стрес, невродегенеративните заболявания, предизвикани от употребата на алкохол и други. През последните години изследванията на професор Фиоре са фокусирани върху въздействието на типовете хранене и оксидативния стрес върху човешкия мозък. Бележитият учен сподели най-впечатляващия позитивен резултат от своите изследвания с нас. Sometimes if you eat well and you drink well, you may have a very good health for a long time, because I'm more than 60 years and my father and my mother are still alive, and one is 93 years old and the other one is 91. They are so well aware of the ability of food, of cooking, and I do believe that this is one of the reasons of their longevity. Гостуването на изтъкнатия учен се осъществява по покана на научната група на проект Nutrilect, като част от мащабния проект за повишаване на транслационните постижения в медицината MOVE-Team. It's quite important, it's quite innovative, in the sense it's quite new, it's a novel, and so we have to work very hard to keep going. Професор Фиоре отдава особено значение на сътрудничеството си със своите варненски колеги. We had to keep in touch a lot, probably not every day, but many times by the socials, mainly by writing papers, scientific papers, and to have connections with WhatsApp and the other socials, also to discuss if there is also a possibility to get some seminar online to involve people from the two countries, so everybody may listen to what we are going to say to present. По време на работното си посещение в Медицинския университет Варна, професор Фиоре получи почетен медал от професор Марио Милков, заместник-ректор международно сътрудничество. Thank you for your friendship. Thank you.